Ей, бандюги, бях ви обещал да направя видео за инвестиции на фондовата борса. И сега, днес, в това видео ще ви покажа и ще ви докажа, че изобщо не е толкова сложно да инвестирате. И със сигурност не е толкова сложно, колкото се опитват да ви убедят някои книжни плъхове, които чисто и ясно се опитват да оправдаят грешно изхарчените си пари за образование, както и загубеното време. Със сигурност не е длъжно да имате 3 висшета, да сте икономист, да сте математик, да сте физик, да разбирате от ядрена физика или от извънземни. Напротив, нещата са много по-опростени, особено когато използвате системата Dollar Cost Averaging. Купувате в продължение на много дълъг период от време, без да търсите да ударите, да намерите златото, т.е. когато цените са паднали най-много. Тези книжни плъхове ще се опитват да ви обясняват колко важни са някои конкретни показатели, като да кажем PE ratio. И че ако PE ratio-то на дадена компания е над еди си колко, тогава вие за нищо на света не трябва да инвестирате там. Има много компании с високо PE ratio и имат място за растеж колкото си искате. Такава, да кажем, е Палантир в момента. Не може един конкретен, единствен показател да ви говори за стойността на една компания и как тя ще се представя, да кажем, след 5 или с 10 години. Затова нещата според мен са много по-опростени. И не трябва да се гледат такива единични показатели. Всички тези тежки анализи, които правят тези хора, това са просто за да изглеждат малко по-компетентни в тази насока, в тази област. Но нещата стоят на много по-основно ниво. Трябва ви да имате нещо малко в главата, където се казва да сте малко по-прозорлив, да следите основните новини и основните трендове. И това е. Това е напълно достатъчно вие да вземете решение в коя компания или в кой сектор да инвестирате. И сега ще ви дам конкретни примери, за да не си говорим празни приказки. Не ви трябва да сте гении, за да разберете, че преди 5 години, когато започнах да инвестирам, преди 6 години даже, Тесла е добра инвестиция. Тези от вас, които сте ми гледали видеята, знаете, че аз инвестирах основно тогава в Тесла. Това беше компанията с най-голям дял в моето портфолио. Да не ви трябваше да сте голям гений преди 5-6 години, за да осъзнаете, че в крайна сметка бъдещето е в електрическите автомобили. И едни от най-големите компании в този сектор ще се представят добре. Същото е за технологичните компании. Не ви трябваше да сте големи гении преди 5-6 години, за да разберете, че едни от най-големите технологични компании ще се представят добре следващите 5, 10, 15, 20 години. 22 година, когато Русия нападна Украйна и когато видях какво се случва в глобален аспект, също така прецених, че ще е добре да инвестирам в едни от най-големите компании за военно производство, за военна техника, защото видях, че светът се променя, има много военни конфликти, защото Европа и не само Европа и Запада ще започна да се въоръжават все повече, за да имат някаква сигурност. Тоест, ето ви едни съвсем основни анализи, които не са базирани на някакви дълбоки технически анализи на дадена фирма, конкретна компания, които на мен са ми дали възможността аз да преценя, че Lockheed Martin ще се представя добре в следващите години. Ето за такива съвсем basic, съвсем основни неща, които вие трябва да видите, ако сте малко по-проницателен и да ги намерите, това ще ви даде правото и сигурността вие да инвестирате в някоя компания или сектор. И когато сте го видяли вече това нещо, оттам нататък е нужно да изберете компанията и ако тази компания има един добър баланс, една добра история, ако се върнете последните 5 години поне до 10 години, ако няма някакви сериозни конфликти около тази компания, ако тази компания има добър CEO, ако с годините виждате, че оборотите на тази компания растат, клиентите растат, продажбите растат, тогава няма нужда да се фокусирате в PE ratio или други дребни показатели, които могат да варират много сериозно. Трябва да гледате малко по-отгоре, малко по-мащабно на нещата. Преди около 4 години инвестирах в Nvidia също. Една от
най-добре представящите си инвестиции в моето портфолио. Семикондуктори. Чипове има навсякъде. Бандюги, навсякъде. Във всяко едно устройство, буквално, всеки един компютър, във всеки един автомобил, във всяка една машина. Отново, не е нужно да сте големи гении, за да разберете, че Nvidia или AMD ще се представят добре следващите години. И ви казах, че не само ще ви покажа, ще ви докажа, защото това никой не може да ми го отнеме, а именно фактите. Резултатите на моите инвестиции през последните 5-6 години. Сега ще ви ги покажа в моя eToro акаунт. Ето го моя акаунт в eToro. 2020 година съм започнал и още на първата година съм направил 92% възвръщаемост на моите инвестиции, като имате предвид, че в началото, ето вие може да видите, март месец съм на минус 10, почти 11%. Това е защото правих тестове. Тогава исках да тествам самата платформа eToro, бях вкарал едни пари, които след това ги изкарах просто за да видя дали изплащат парите и ги изкарах в кофти време, но за мен беше по-важно просто да разбера дали всичко е наред, плащанията дали минават и въпреки това първата година, 2020, аз съм бил на 92%. Имайте предвид, че тогава и още по-малко съм разбирал от инвестиции. 2021 година съм завършил на почти 63% възвръщаемост. След това е 22 година, където знаете много добре, когато Русия нападна Украйна, тогава се сринаха пазарите. На 39% съм бил на загуба. На 23-та година вече съм се възстановил и в пъти отгоре съм подобрил моите инвестиции на 52%. 24-та година, наскоро направих видео, ви казах, че всъщност това е годината, в която аз си продадох инвестициите, цялото портфолио. Много неприятен за мен момент, но така се случиха нещата. Тоест имах нужда от този ресурс и затова продадох абсолютно всичко. Даже едно от последните ми видеа, ако се върнем много години назад, портфолиото ми беше около $55 000, което пак между другото не е минус инвестициите, ако сте ги правили, защото тези $55 000 го приемете така. Тоест дори да нямате моите проценти на възвръщаемост. За тези 4 години, които аз съм инвестирал, до 24-та, аз съм си заделял някъде пари. Пари, които съм имал възможност да ги заделям. Вместо да ги харча за някакви глупости, защото знаете, парите заминават по неведоми пътища, аз съм ги заделял стриктно всяка седмица, всеки месец, години наред, така че когато са ми потрябвали наистина, както беше този момент за мен, аз съм имал $55 000 буфер, който да ми помогне. Така че, дори така да го разглеждате нещата, пак е било добре, че съм инвестирал, въпреки че съм си изтеглил парите. А ако не ги бях изтеглил, тогава сега щях да имам над $100 000, може и $200 000 печалба с тези пари, които бях вкарал в eToro. Та 24-та година продадох, 25-та, вече към края на 25-та година започнах отново малко по малко да инвестирам и сега началото на 26-та също. Т.е. сега започвам да се възстановявам и да си възвръщам инвестициите, което ще отнеме доста време, но въпреки това не е късно, никога не е късно, винаги може да започнете с Dollar Cost Averaging и на базата в малко по-дълъг период от 3, 4, 5, защо не и повече години, ако сте постоянни, да имате много добри резултати. Ето вижте процентите на възвръщаемост в компаниите конкретно, в които съм инвестирал. AMD 80%, Nvidia 32%, Palantir 55% и между другото те са толкова ниски, защото тези проценти на възвръщаемост са ми от скорошните инвестиции, които съм правил, не от тези преди 5-6 години. Ако скролнем малко по-надолу, има компании, в които не съм скоро инвестирал. Ето първата такава е Google, която виждам, 194% възвръщаемост. Walmart да вземем, 227%. Tesla,
656%. Колко хора имаше, където правиха на времето видеа против моите, че Тесла не била добра компания за инвестиции. 1000% щяхте да имате възвръщаемост, ако тогава бяхте инвестирали в Тесла. Netflix 377. Дори MasterCard да вземете, тези стабилни blue chip компании, както се водят, 83%. Apple 202%, Shopify 346%, Exxon Mobil 155%. Ето Nvidia да разгледаме. Nvidia за 3 години 772% се е покачила цената. Мандюги. За 3 години. За 5 години 4, когато аз за първи път инвестирах, са над 1000% възвръщаемост. Авго 460% за последните 3 години пак. И точно се спомням как бях направил видео за Авго, в което говорих, че според мен е добра инвестиция и защо. И след това един точно от тези книжни плохове, за които ви говоря, мисля, че канала му беше Клуба на инвеститора. Тогава той направи контравидео колко лоша инвестиция е Авго. Ето го. Мозъка мамин. Гения с образованието. Сега трябва реално да направи ново видео, в което да си признае каква огромна грешка е направил. И много хора тогава, такива специалисти пак в кавички, правиха видеа, особено в контра на моите видеа, за да трупат някакъв трафик или просто да се показват колко много книжки са чели. И в крайна сметка обаче времето и резултатите показват съвсем различни неща. Тоест, по-скоро вие трябва, както казах и говорих, че трябва да сте прозорливи, да виждате нещата по-отдалече, някакви елементарни анализи да може да правите, но най-важното нещо, което не споменахме, е просто да дръпнете спусъка, т.е. да започнете да инвестирате, не толкова да се чудите. И когато е с долар cost averaging, няма какво толкова да го мислите въндюги. Вие не инвестирате изведнъж всичките си пари. Тоест много по-лесно се взимат решенията. По $50, по $100 на седмица, каквито са ви възможностите за дълъг период от време. Палантир 1700% възвръщаемост. Барабим-барабум за последните 3 години. Преди 5 години или 4 години инвестирах за първи път в Палантир. Lockheed Martin 30% възвръщаемост за последните 3 години. Значително по-добри са ми резултатите от S&P 500. Между другото, ако бяхте инвестирали и в S&P 500, дори само, пак резултатите ви щяха да бъдат десетки проценти възвръщаемост. Да кажем, ако се върнем за последните 5 години. Нали видяхте? Няма какво повече да кажа. Даже не е нужно да се обяснявам. Ето ги резултатите. И сега се спомних, че преди 5 години направих видео, трябва да го намеря това видео, в което ви бях споменал, че след 5 и повече години аз отново ще направя видео и ще ви покажа и ще ви докажа резултатите. Много добре си го спомням това видео. Може би тогава съм го направил в отговор на всички такива мишоци, които са правили видеа срещу мен, защото тези книжни плъхове почти сигурно е, че няма да видите тяхното портфолио 6 години назад. И със сигурност то няма да е с такива резултати. Значи те от една страна хем много обичат да говорят лошо за някой друг, който прави инвестиции, как не разбира, хем в същото време обаче никога не си показват портфолиото и какви са техните резултати. Тоест всичкото е само на някакви приказки. Ето го. Ето го. Тоест никой ганчо не може да го оспори това нещо. Тук няма място за дебат. Колкото си искате връщайте времето назад, ще видите, че като цяло в един по-дълъг период от време фондовата борса винаги е нагоре. И колкото по-рано вие сте започнали да инвестирате, толкова по-големи печалби ще сте направили. Simple. Трябва ви просто малко common sense. Нищо повече. Пак казвам, не ви трябва да сте невероятни гении. Няма нужда. Прозорливи и да предприемате някакви действия. Това е. И най-вече да не слушате тези големите мозъци. Какви видеа правят, какво ви говорят,
как не е добре някъде да се инвестира, защото те повечето видеа така много обичат, как не е добре да се инвестира, дали ще бъде на фондовата борса, дали ще бъде в недвижими имоти, защото постоянно крах, балоните се пукат. Просто действайте, бънюги. Мислете добре, имате мозък в главите, мислете и инвестирайте. Това от мен, с вас ще се видим, когато се видим. Чао!